Здравейте, това е предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Както всяка събота сме заедно и ще си говорим по теми, които, доколкото следя резонанса от предаванията, са доста интересни. Получавам страшно много писма, както казаха колеги в телевизията, от години не сме получавали толкова писма от села, паланки, на хартия, отделно имейли, за което много благодаря, но съжалявам, че не винаги мога да реагирам на казусите, защото се вижда, че доста от хората очакват някой да им реши конкретни проблеми, нещо, което нито е в моите възможности, нито е цел на това предаване, затова ако имате интерес, нека да бъде по темите на предаването. Тук имейла може да напишете колеги anton-todorov@mail.bg. Днешната тема е във връзка с една 100 годишнина, 100 години от създаването на Коминтерна, който е създаден на 2-6 март и неговия първи учредителен конгрес 1919 година, и неговата секция в България, Българската компартия, тесни социалисти, създадена в края на май 19-та година. Поканил съм като гост, мой и ваш гост, професор Людмил Спасов. За мен той е, може би, най-добрият познавач на темата. И поради тази причина, знаете, че в това предаване, каквото се каже, се казва от най-големите или добрите авторитети по тая тема. И всяко нещо го показваме, доказваме с документи и с изследвания. Поради тази причина съм и донесъл тази много малка част от личната ми библиотека, книги, които са по темата за Коминтерна. За Коминтерна като партийно разузнаване. Ето тази книга тук, много интересна история на партийната разведка Коминтерна и идеята за световна революция, така ще ги сложа. Добър ден, добър ден, професор Спасов. Благодаря за поканата. Път сте тук. Благодаря ви и аз за това, че се отзовахте. Да започнем направо от началото на тази структура, която трябва да признаем, че в основата си е изключително така опасна за легитимния ред в онези години. Тя като такава е създадена. Да. Тя е създадена да обслужи Болшевишката революция. И тук е много интересно, че идеята за създаването на Коминтерна се заражда още по време на Първата световна война и тя се заражда така в разсъжденията и на Ленин. И след 18-та година, т.е. 19-та, в началото, както ви споменахте, март месец, е се свикан така наречен учредителен конгрес. Главна роля играят представителите на тъй наречените съветски републики при учредяването. А България няма представител Българската социал-демократическа партия на този учредителен конгрес, а тя е включена в рамките на Балканската социал-демократическа федерация и фактически е представена от името на тази федерация от Кръстю Раковски. А Кръстю Раковски, само на Скобешов, е фактически племенник на Георги Стойков Раковски. Потом... Мога ли само да направя една добавка, че той няма никакъв еврейски происход, за какъвто пишат в някои сайтове, което е... Абсолютно никакъв. Защото го описват, че е бил част от едва ли не световен заговор, такива глупости, което е абсолютно невярно. Казвам го, за да е ясно това нещо, много че добре. Кръстю Раковски си е чист българин. Чист българин. Кръстю Раковски, първата му съпруга е българка, втората му съпруга е Александрина Кодряно е румънка. Фактически той е с много висока култура човек. Да. Следвал е по Швейцария, живял е в Европа и също звездният миг му е втори интернационал. След това става начало на Съветска Украина и тъй. Но мисля, точно, че е достатъчно за Кръстю Раковски. Чрез него ние ставаме и сега в началото се създава изпълнителен комитет на Комунистическия интернационал. Българският представител Иван, този Шаблин. Иван Недялков. Колеги, дайте трета снимка, за да го покажем. Той е малко известен и лесно няма да намерите и снимки. Мислен, че... 25-та година, ето го, Иван Недялков Шаблин, телеграфопощенец, част от първата резидентура на партийна на Коминтерна, защото те в партийните архиви, аз специално имам доста спомени, които съм открил, където говорят, че е създадена такава
информационна ядка, която, бидейки на такива позиции, в случая той телеграфопощенец, са предавали на съветското разузнаване и коминтерновското информация. Изключително ценна му е позицията като телеграфопощенец, за да може да се осъществяват контакти, връзки и прочее. Така България става член и участва в учредяването на Комунистическия интернационал. След това вече споменахте, че у нас се провежда 22-ри конгрес, на който вече партията Българска социал-демократическа е проблем БКП, тесни социалисти. Да. И сега, им главна тема на Комунистическия интернационал по това време са именно бившите съветски републики Унгарска, Баварска и т.н. Германският въпрос се обсъжда в първите години на Коминтерна. Той е ключов. Ключов, възможно. Ето тая книга да покажа на един руски автор, историк Ватлин, да я покажем. Тя е единствената монография за тъй наречената Баварска република от пролетта на 19-та година. Ето къде е. Съветска еха в Баварии. Да, прощавай. Точно така. И обикновено в изпълнителен комитет на Комунистическия интернационал се обсъждат теми, свързани с германския въпрос, унгарския въпрос. И българският въпрос стои малко на втори-трети план. Например, дори румънски и югославски се обсъждат по 12 пъти годишно, а нас са ни обсъждали 7 пъти. Много ценна е тази книга. Да я покажем. Да. Тя е издадена 97-ма година. Точно така. Назаров, Адибеков и Шириня. Така? Се казва Организационна е структура Коминтерна, 1919-1943. Ето, вие сте донесли копия на тази книга. Аз копията и като не можах да се съм с така, оригинала. Дори и аз тази я нямам. Имаме като PDF, имаме като копия, но някой ден ще я имам и като хартия. И като оригинал. Това е много полезно. Тая книга подробно се разглежда как се изгражда Коминтерна. Да. Отначало изпълнителен комитет на Комунистическия интернационал има един малък комитет, малия комитет се казва, да. По-късно те го прекрасняват като президиум. Да, мало и бюро, което. Да, мало и бюро, а след това става президиум на изпълнителен комитет на Комунистическия интернационал. И сега от самото начало фактически главна роля играе Григорий Зиновиев. Сега аз тук искам да пуснем, колеги, пуснете от 1.1 до 1.14, това са членовете на бюрото, за да ги видим, а вие си коментирайте, нали, да не се смущавате от това, че текат снимки, защото не. Много от тези хора, ето Зиновиев в ляво, в дясно е Бухарин. От дясно е Бухарин. Да, това е сега, един поет от Харлем Макей, това е Зиновиев пак тук, да. Това е Анжелика Балабанова. Вацлав Воровски. Да, Вацлав Воровски. След него Густав Клингер, този в ляво, който е. Това е снимка, между другото, от първия конгрес на Коминтерна. Густав Клингер. Да. Литвинов след това, сега снимка. Максим Литвинов. Да, в ляво. До него е Дзержински, който не е, нали, в ръководство на Коминтерна, да подчертаем. Да, да. Бухарин. Ето го тук, в по-късни времена. Е голям идеолог. Да, така. След Бухарин виждаме, че това е Левон Карахан. Да, Карахан. Янис Берзин или Ян Берзин, който оглавява и военното разузнаване. Това е Андрей Руднянски, Юлиан Мархлевски. Да. Илия Милкич. На този, ето го този човек. Петери Стучка и накрая Илия Милкич, ето това е надгробната му плоча, няма негова снимка, това е Петери Стучка, да, и също най-накрая Юрио Сирола, ето това е. Държах да ги покажа, защото наистина са неизвестни хора. Трудно са. Да, и Карл Радек, разбира се, да. О, Карл Радек. Сега нещо, което прави впечатление, което не го пропускат, например, противниците на Коминтерна, а и изобщо на болшевишката революция, че в нея участват много болшевики от еврейски происход. Точно така. Това е Троцки на първо място. Дори Ленин, макар и една осма, излезе много хубава книга, между другото, наскоро от академичен учен, един германец, Еврейски въпрос Ленина. И той там много подробно показва и дядо му, който е кръстен, нали, евреин. Но сега, някой да не каже, тия пръскат конспиративни теории. Ние просто казваме фактите такива, каквито са. Те са доказани, аз съм се интересувал от техния профил. И за мен е по-важно не техния происход. Например,
Каменев, Зиновиев, mm-hmm. те са от еврейски произход. Да. Литвинов от еврейски произход. Яков Средлов от еврейски произход. И Литвинов го сменя 39-та година, май месец преди подписването на пакта. Слагат да, именно. Молотов, който да не пречи на ако това сближаване. Там ще го изясняваме. Ако стане време, да, ако да, стане време ще говорим за това. Да. Но прави това, ме интересува техния профил и в какво образование са. Да. Например, много хора знаят, че е следвал математика Троцки. Така е. Така. Малко хора знаят, че Зиновиев е учил отначало в Берн химия, а след това продължава право, така като юрист. Mm-hmm. Бухарин. Бухарин е икономист, економика следвал. В... Любимецът на партията. Да. Бухарчик. Как Бухарчик. Ами Бухарин по време, по това време, за което говориме, още преди да се учреди Коминтерна, е един безспорен корифей. Когато трябва да се подпише Брест-Литовския договор, на три пъти фактически се гласува и Бухарин е за световна революция. Точно така. Да не се пропуска шанса. Свързват оцеляването на съветската власт, болшевишката власт, с една победа на революцията, една болшевишка революция в Европа и най-главно в, Германия. Германия, докато интересно е да направим този детайл, Троцки настоява за източен вектор на болшевишката експанзия. Той говори, имаме готовност за отряд от 30 хиляди, с който да завладеем Индия. Това е 1920 да. Година. Той тогава, нали, е шеф и на... И, именно. Военен министър, така да го кажем. Той е, да, военен министър. Той отначало е предвиден да бъде комисар на външните работи. Обаче Троцки смята, че няма смисъл да се прави външно министерство и прочие комисарство, тъй като световната революция ще победи и това е безпредметно. И тогава Ленин кани Чичерин. Mm-hmm. Може би и за Чичерин да кажем, защото той е единственият, който е в болшевишкото ръководство, който не е болшевик. Чичерин, фактически, произходът му е италиански. Още 14 век чичерини се преместват в Московското княжество. И те са фактически неговите прадеди. Mm-hmm. И баща му е потомствен и дядо му са дипломати руски. И този човек завършва история, да подчертая, в Санкт-Петербургския университет и иска да го назначат за началник на протокола на, на външно министерство, руското. Не! Държи да бъде в архива, началник на архива. И изучава всички документи. Разбирам го напълно. Изучава всички документи, става един от най-добрите специалисти на руската външна политика през 19 век. И през цялото време, понеже е много състоятелен за мъже, през цялото време, когато е в емиграция, той спонсорира и меншевики, и болшевики. И от Англия Ленин го докарва и му възлага да създава комисарство по външните работи. Да. Докато в същото време всички са увлекли. А на Ленин за една бройка да изтървее болшевишката революция, защото когато се подписва Брест-Литовския договор, три пъти гласуват, Бухарин казва, световна революция. Не можем да пропуска. Троцки взема една колеблива позиция. Нито мир, нито война. Да, точно. Да. Точно да. А Ленин фактически остава с най-малко гласове. 15 гласа гласуват за него. Три пъти гласуват, а накрая той им казва, вижте какво, ако не представите с революционната фразеология, защото Ленин е голям тактик. Да. Така, и ако не представите, аз бих да си тръгвам, както съм дошъл, така съм връщан в Европа. И тогава вече с 5 гласа успяват, за да подпишат Брест-Литовския договор. Е, един Брест-Литовски договор се спазва, докато има сила, която да те задължи да го спазваш. Така и с всички договори. Март месец на 3 март го подписах и след това вече... Да подчертаем, че България там е в... на 3 март. Радославов участва в подписването. И... Интересен случай, Радославов, да припомним и това нещо, защото много често говорим за рубла G, ама пък Радославов е от марка G-ите. Да си припомним, че той заминава в Германия и му изплащат пенсия, която е гласувана от... А има и още нещо техния... по-любопитно, че 26-та година, когато става промяната на кабинетите, тук Цанков с Ляпчев с мене, Радославов е инициатора за нормализиране на отношенията между България и Съветския съюз. Но да се върнем към... Той е 27-ма умира или 28-ма, някъде там умира. Да. Но плащат германското правителство пенсия заради он е голям заем с дисконто Гизел Шап, който правят. Но в организационното развитие на Коминтерна, за което говорихме, аз съм удивен от тая изобретателност на създателите на Коминтерна, главните организатори и така нататък. Ами такива центрове, подцентрове. Да, да. Например, издания. Да, издания създават.
Много хубаво. Библиотечен mm-hmm. отдел имат. Mm-hmm. Имат всички отдели. Военна комисия, която да подготвя да. За... Кадри за, за военна комисия. Печатен отдел имат. Отдел, да. По-късно разкриват архивно библиотечен отдел, да. Което е много важен. Между другото, в тази книга аз съм си отбелязал на 15-та страница, тази пак да кажем организационната структура на Коминтерна, е описано долу-горе какви пари са давани за поддръжка. И ето на 28 август 19-та година Ян Берзин пише до Зиновиев, че е говорил с Ленин за материална поддръжка на компартиите и той смята, че 5 милиарда франка на година са много малко за комунистическите групи в Западна Европа, на които е нужно да се отдели 4 пъти по-голяма сума, 20 милиона франка на година. Това е само за групите в Западна Европа или приблизително 1 милион фунта стерлинги. Това са много пари, много скъпи пари по това време. И как не са? И то, когато имаме глад в положението, 20-21 и прочие, и постоянно се раздува щата на Коминтерна, даже започват в самата Москва да говорят, че трябва да се направи 30% съкращение и прочие. Обаче, те създават фактически, където няма компартии, те ги създават, учредяват ги тези компартии. Отпускат средства за издание на тези компартии. Аз тук искам да покажа две неща. Това е този безценен сборник Коминтерна и България, който е издаден преди 10-15 години. Лъчезар, които на място в архива на Коминтерна. И те са два тома. Вече са изчерпани, между другото. Ето, този сборник, според мен, трябва да бъде изучаван в българските училища, защото тук са показани как Коминтерна, как военното разузнаване финансира цялата терористична дейност на, на БКП в, в България. Да покажем и тази книга. Валтер Кривицки. Да, да, той е класика. Класика Валтер Кривицки. Да. Той пък твърди, че субсидията на Коминтерна към компартиите съответните страни, достига до 90-95% от тяхната издръжка. Да. Което го има и тук като големи масиви от числа, валути, които се дават. А как е събирана тая валута? Много ми се иска да покажа в една книга, която се казва «Съветска е разведка в Китай, 30-та година и 20-та века». Този автор Усов е много задълбочен познавач и на военното разузнаване, и на разузнаването на Коминтерна, и на външно-политическото в лицето на ОГПУ, ГПУ, след това НКВД и на странния дел. И сега какво пише той за с какви средства на практика Коминтерна финансира? Пише следното нещо, че се използват конфискувани от представители на руската аристокрация драгоценности, също и църковна утвар и австро-унгарският комунист Яков Самуилович Райх, известен в Коминтерна като другаря Томас, през септември 19-та година изпълкома на Коминтерна превзема решение за създаване на Западноевропейско бюро. И Ленин му казва, отивай при Ганецки, той ще даде средства. И сега той в мемуарите си как ги описва. Познавам Ганецки от много време, отидох при него и получих 2 милиона рубли във валута. Немска и шведска, това са кеш. Да. След това обаче той ме заведе в съкровищницата на секретната партийна каса, пише Рейх в на своите спомени на зарята на Коминтерна, публикувани в списание Социалистически вестник 64-та година. Навсякъде в тази стая по земята бяха разхвърляни злато, скъпоценности, скъпоценни камъни, измъкнати от пръстени, лежаха на цели купчини на земята. Ганецки ми посочи и казва, избирайте се. И аз започнах и нагребал няколко шепи и му казал, трябва ли да напиша някаква бележка? Той му казал, не, няма, всичко се дава на доверие. Много подробно го е описал, да не губя време. Ето да я покажа и тая книга. Да, финансирането как цяло. Ето е тая книга. Понеже говорихме за отдели... Това. Само, че свършваме първата част, професор Спасов. Новините сега по ТВ Европа, след като приключим и след това продължаваме с втората част на предаването, което ми се вижда изключително интересно.